получаваш. Не съм от тея дети с фейса зарибяваш. Имам си всичко, няма какво да ми предлагаш. Сега си отворен, после да не съжаляваш. Всички около теб са еднакви, круасанчета, кифлички, вафли. Погледът ти крещи fuck me, как ли? Пък не с тоя слак ли? О не, ще пробваш пак ли? Добре. Зная репликите, няма какво да се обаждаш. По-добре един на някаква друга да досаждаш. За твоя мерник аз съм твърде нависоко. В различни светове сме моя твърде локо. Провокираш ме да се държа жестоко. Не е лесно да получиш най-доброто. Най-доброто. При мене няма да ти минат номерата. Не пращам никакви голи снимчици в чата. Не дей ми казва колко бил си над нещата. Та ти не можеш да излъжеш и децата. Абе къв си ти, първо разбери. Бах ти бедния, имаш само пари. За какво сами, сам си ги харчи. Като са толкова много, иди ги дари. Дори и тия де заглеждаш, гледат мене. Празни думи, само загуба на време. За твоя мерник аз съм твърде нависоко. В различни светове сме моя твърде локо. Провокираш ме да се държа жестоко. Не е лесно да получиш най-доброто. Най-доброто. Искате хитове, битове, дайте бе, всеки разбира и всичките знаете бе, хейтери, трайте бе, коми се прайте бе, ще ви окъпя с лайкове. Няма да чакам, няма да бавя, позори на сухо оставени давя. Смисъла няма го, чуждото хвалят го, мега богата от градския свалят го. Трябва ли да се старая да съм ви удобна? За едни таланта, за други неспособна. Гледам ви и мисля дали мога да ви смогна на всеки по-отделно единично да се трогна. Не ми се занимава всеки, дето ми се слага. Казват ми, че съм във филма, докато живеят в сага. За твоя мерник аз съм твърде нависоко. Различни светове сме моя твърде локо. Провокираш ме да се държа жестоко. Не е лесно да получиш най-доброто. Най-доброто. Всички сте звезди, за това ще съм комета. Вдигам много шум, сривам цялата планета. Не дей да ми се правиш, знаеш ме от нета. Винаги заета, не разчитам на късмета. Не се забърквам схеми, системата е фалшива. Създавам големи проблеми, защото ми отива. Аз съм награда Еми, а ти алтернатива. Описват ме с две думи, рапираща и красива. Почвам да редя и правя меките корави. Аз съм тая, дето бързо стремите борави. Храня ви обилно, защото сте ми слаби. Ако рапа беше шоу, викайте ми слави. Идваш моя сектор, разели си протектор. Не съм ахил, но ще те влача като сектор. Директно си в директор, защото съм директор. Ако рапа е наука, щях да съм директор. Риторичен е въпроса ми. Лъкни, защо сте толкова ядосани?